Добър ден! Вие сте с нашето кулинарно предаване "Жените не могат да готвят". Днес ще приготвим пилешки крилца, запечени с една смес, която ги прави много хрупкави и много вкусни. Нужните продукти са ни пилешки крилца по БДС, стара планина, мед пчелен, горчица, соев сос и 10 литри чесън. Първо ще преминем към пилешки крилца. Трябва да стърнем ето тази част. Момичета, ето тази част. Оставяме ги на страна. По желание може крилцето да се раздели на две. Така ще направим. И така наразиме 13-14 бройки. И след това ще видим как ще направим марината, с която ще ги залием. Сега ще направим соса, с който ще залием нашите крилца. За целта вземем 4 лъжици мед. Супер! Мярката ни в тази рецепта ще бъде супена лъжица. Две супени лъжици соев сос. Една. Две супени лъжици горчица. Трябва да объркаме тази смес. Хомогенна смес трябва да получим. Цвят карамелко. Така. Сега ще нарежем сливки чесън. Така. Прибавям чесънчето към нашата смес. И разбъркваме. Фурната трябва да сме загрели предварително на 200 градуса. И може да направим едно уточнение. От крилцето, след като сме го разделили на две, така, това побърза, момичета може да отделим ето тази част и да се я сварите за бульон. Да си направите супчика или просто за някой ястия, да използвате вашия бульон, който може да направите ето от тази част на крилцето. Така. Може крилцата да престоят в тази марина в хладилника. Може и да пристъпим към да започнем печенето. Така ще направим с нашата рецепта. Трябва да вземем една тавичка и трябва да я намаслим с олио. С ръчичка. Намасляваме. Между другото, това е нашата тавичка за десерти, които може да видите следващата седмица, момичета. Готвенето не е много страшно. Така.
Почваме да нареждаме нашите крилца, като предварително ги овалваме в нашата смес. Така. След това с остатъка от нашата смес ще залием нашите крилца. Ето така трябва да изглежда тавата преди да влезе в фурната. И ще пристъпим към слагането в фурната. Слагаме ги на най-долната скара. Вече нашите крилца се пекат в предварително загрята фурна на 200 градуса. Когато се зачервят отгоре, ще ги обърнем обратно и ще изчакаме от другата страна, за да се запекат. Ще видите как ще стане цялата работа. Ще ги вкараме в печката. Нашите крилца са готови. Може да видите крайния продукт. Сега ще ги сервираме. Ето така изглеждат нашите крилца. Приготвени. И за финал, момичета, извадете си ръцете от газета.